Следващият ми гост. Натрупаха се много въпроси, свързани с отбраната, на част от тях за закриването на военното разузнаване и за назначение вчера нов шеф на ТЕРЕМ, за който се твърди, че е работил в Украйна. Да чуем отговора на министъра на отбраната Тодор Тагарев. Днес той беше изслушан от Комисията по отбрана. Няма да коментирам такива обвинения. Предполагам, че не са основани на нищо. Господин Димитров има изключително добри контакти с отбранителната промишленост на Украйна, което може да ни помогне много в компенсиране на ролята на Русия в поддръжката на военната техника и въоръжението, което използва българската армия. За сливането на цивилното и военното разузнаване. Идеите покрай. Да, интересна идея. През годините са обсъждани много и най-различни идеи. Има и много модели в света. Това, което е необходимо, за да бъде взето съответните решения, да се направи анализ каква би била ефективността и разходите при избор на един или друг вариант. Факта, че в страната Хикс има такъв модел, не е достатъчно основание ние да възприемем точно този модел. Вие какво мислите? Точно това мисля, че трябва да имаме анализ, обективен, основан на обективни резултати. Цитира се още, че така сме направили със сливането на цивилното и военното контраразузнаване, само че без да се предоставят данни и анализи, дали това е довело до положителни резултати или не. От гледна точка на Министерството на отбраната, това, което е ясно фактологично, е, че Министерството на отбраната в резултат на това сливане загуби значителна част от терена на Военната академия и няколко десетки милиона вече инвестирани в сградата на улица Черковна. Важни коментари от министъра на отбраната. Ще ги продължим с моя събеседник в студиото, заместник министър, генерал Атанас Запрянов. Здравейте и добре дошли. Здравейте на вас, на зрителите. Благодаря за поканата. Да говорим по тези теми, за ТЕРЕМ и за военното разузнаване, но вие се връщате от Полша. Какви са новините там? Новините за ремонта на нашите МИГове. Да, една от темите, които бяха в центъра на нашето внимание по време на посещението, беше среща с моя колега, заместник министра на отбраната на Полша, по отношение на ремонта на 6-те двигатели за МиГ-29. Ние сме много благодарни на полската страна, че намери ресурс в този труден момент, тъй като и те имат още МиГ-29, помагат на Украйна, намери ресурси за ремонта на нашите двигатели. Това има ли показва шанс да стане по-рано от 9 месеца? 9 месеца е крайния срок. Ами, по моя информация, двигателите вече ще трябва да заминават за Полша и съгласно плановете, така както е договорено, те ще се опитат да ги ремонтират, да ни ги предоставят. Няма да бъде лесно да се ускорява ремонта, тъй като това са въпроси на процедура. Също те имат резервни части, набавят и така. Не е лесно и за тях поддръжката на МиГ-29, а сега и нас да ни подкрепят. Но исках да кажа, че ние сме благодарни на Полша. Това показва високо ниво на военните ни отношения. И в такъв труден момент за нас те се отзовават за пореден път. Това не е първият път, в който те ще ни помогнат по ремонта на двигателите. Ние искаме да поддържаме в оперативна готовност МиГ-29, докато F-16 Блок 70 пристигне и е в оперативна готовност. Няма ли опасност, ако те се забавят 9 месеца, скоро след това да дойдат F-16 и да стане безсмислено? По време на двустранните ни разговори нямаше въобще такава информация, че те ще се забавят. Нещо повече, след политическия разговор ние посетихме и компанията, която беше представена на оръжейното изложение в Киелце, в Полша, и получихме същите уверения, че те ще се справят с ремонта, така както е договорено. Аз искам да споделя с зрителите дълбокото впечатление от коренната промяна, която е настъпила в Полша по отношение на модернизацията на техните въоръжени сили и нашето състояние. Тъй като и двете държави бяхме тотално зависими от съветската техника, но днес Полша е напълно независима в сухопътните си войски. Тя има танкове Леопард, има танкове Абрамс, произвежда и ще произвежда в кооперация с Южна Корея в Полша нов танк, техен танк. Бойни машини Русомаха ще произвеждат и нова бойна машина. Въобще в сухопътните си войски те са напълно независими от старата съветска техника. Тя не съществува. Също е положението по отношение на авиацията. Те имат F-16, имат системи Patriot, имат и други системи за противовъздушна отбрана, западно производство.
Също е положението и във военноморските сили, имат модерни брегови системи. Докато ние сме много назад и имаме тотална зависимост както във военновъздушните сили, така и по отношение на сухопътните войски, където в момента водим преговорите за нова бойна машина. Това е показателно, че когато има силна обществена подкрепа и силна политическа воля, всяка държава може да постигне такива резултати и аз се надявам, че политическата воля в България, която ще бъде проявена с утвърждаването на новата програма за инвестиции в отбраната, волята на правителството да задели 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана следващата година, ще ни позволят и ние да ускорим процесите на модернизация. Ще завърша с това, че Полша ще харчи над 4% от брутния си вътрешен продукт за отбрана и то не за една година, а за дълъг период. Сега вие отворихте дума за бронетранспортьорите, но преди това, според мен, по-важната тема – отбраната в Черно море. Всъщност, каква е българската позиция към новите регионални планове за защита България, на Черно море включително? Новите регионални и какво планове... ще купуваме там? Да, те са факт. Те категорично определят с какви сили и средства Алианса ще подкрепя България, както по сдържането, така и по отбраната, част от което е и бойната група на НАТО в България с рамкова държава Италия и нейната готовност да се нарасне до бригада. Също така се предвиждат и сили и средства за морската сигурност. Намираме се обаче в един специфичен период, в който поради войната на Русия срещу Украина, Турция е използвала положението от Монтрьо и не се позволява чужди кораби, включително и руски кораби, да влизат в Черно море. В тази ситуация нараства ролята на България, на Румъния и Турция по отношение на морската сигурност и най-вече по отношение на борбата с минната заплаха, тъй като знаете, че и България провежда такива постоянни действия за противоминно наблюдение и Румъния и Турция. Това е една дейност, която трите държави извършват самостоятелно. Може би в близко бъдеще също ще координират да и се извършва съвместно. Сега, наистина ли купуваме ракети за брегова охрана и два кораба? Кога ги купуваме? Нови ли ще бъдат? Откъде? Така, съгласно корабостроителната програма, ние вече имаме два кораба на вода и имаме споразумение с фирмите, които ще доставят въоръжението. Когато говорим за противокорабна отбрана, извинявам се, брегова, това значи, че освен противокорабните ракети, които ще имаме на нашите кораби, те са предвидени и те са платени и ще бъдат доставени. Все пак, докато първия кораб да бъде оперативно готов в 2025 година, се получава една така пауза, дупка, ако мога да кажа, в нашите брегови способности. Ние сега имаме брегови комплекси, но те са с така малка дълбочина на въздействие. Затова Министерството на отбраната води такива разговори. Да, има такива планове. Проектът за противокорабна система да бъде променен като приоритет и България търси начин, проучва възможности за по-бързо доставяне на такъв брегови комплекс с по-голяма, поне с среден радиус на действие. Добре, министър Тагарев каза, че има провокация от Русия в нашата икономическа зона Черноморска и може би ще има някакъв отговор. Какъв ще бъде български отговор? Каза, може да бъде самостоятелен български, може да бъде заедно с съюзници. Най-важно, когато имате предизвикателство, да имате средство да решите това предизвикателство. Ако имате средство, което достига на дълбочина 250 км, тази провокация няма да бъде толкова близко до нашите брегове. Сега тази провокация включва 30% от икономическата ни зона и в определен период от време два руски кораба бяха на разстояние 50 км от нашата брегова ивица. Разбира се, противокорабната система ние няма да я използваме да стреляме по руски кораби, когато те провеждат учение, когато те това го извършват в рамките на международно приетите правила, но когато тези учения нямат край и се обявяват и се поддържат зони, забранени за корабоплаване с месец, това вече наистина е провокация. И това не е само... Какво значи нямат край? Колко време давате за тези учения? Те постоянно удължават сроковете за забрана
на корабоплаване в зони, в които те уж провеждат учение, има опасност за корабоплаването. Това... Може ли да пламне искра от сблъсък между два кораба да стане нещо голямо? Има различни сценарии за опасността от тази ситуация. Може да стане така, че кораб да се натъкне на мина. Тази мина, кой е поставил? Русия, провокационно, терористично, или тя е мина, която се е откъснала от сегашните минни заграждения, които има фактически в териториалните води на воюващите две държави. Ето е един начин на провокация. Или провокация беше спирането на кораб и извършването на действие срещу този кораб, проверка на товара, което е ембаргова операция, която не е декларирана от Русия и тя извърши фактически ембаргови действия. И естествено турската страна реагира негативно, тъй като това се случи, нали, в тяхната икономическа зона. Няма разменени изстрели, нали? Не, става въпрос за бординг на военни, само за... военни хора от руските военноморски сили на цивилен кораб, който вози цивилен товар. И проверката показва, че този товар е цивилен товар. Няма оръжие, няма боеприпаси на борда. Така че тези провокации може да доведат до непредвиден инцидент и той да ескалира. Така че има такива сценарии. Затова би следвало Русия да се върне към спазването на международното морско право, да не възпрепятства свободата на корабоплаване и навигация в Черно море. Да, те са обявили зона на война, териториалните води на Украина и там те водят съответните бойни действия, нанасят удари, Украина също нанася удари по тяхна територия. Но международни води не бива това да се случва. Военното разузнаване. Чухме преди малко, че министър Тагарев не е много щастлив от идеята да бъде закрито и обединено с агенция ДАР. Какви биха били щетите за военните, ако това се случи? Ами, вижте две воюващи държави сега. Имат ли военно разузнаване? Разбира се. Русия има главното разузнавателно управление и Украина има своето военно разузнавателно управление. Като военен ще ви кажа, че не може да има планиране на каквато и да е операция и противодействие на каквато и да е агресия, ако нямате стратегическо разузнаване. Служба военно разузнаване е стратегическото военно разузнаване на България. В щаба на отбраната няма разузнавателна структура, няма разузнавателно управление или дирекция и началника на нашата отбрана, началника на отбраната, разчита на служба военно разузнаване като стратегически орган на разузнаването. Така че всяко планиране, било то на сдържане, било то на операция, започва с оценката и данните от стратегическото разузнаване. Аз мисля, че в Народното събрание и в политическите сили има достатъчно експерти по тази тема и не мисля, че това е предрешено. И не мисля, че тази тема има много, много поддържици на политическа. Има сериозни рискове, чухме ви. Да. Добре, чухме преди малко министъра да коментира преди комисията по отбрана, която го изслуша. Новината от вчера, че е назначен оръжейният експерт Кален Димитров за шеф на ТЕРЕМ. Кое наложи назначението и защо беше избран точно той? Появиха се информации, че той е работил в Украина. Това е лична номинация на министъра на отбраната на двама души, които станаха членове на борда, а самия борд избира изпълнителния директор. Така че това е, нали, процедура, която е изпълнена и борда на съвета на директорите на ТЕРЕМ е взел решение и сменил сегашния изпълнителен директор с господин Кален Димитров. Днеска на комисията по отбрана този въпрос беше зададен. Министър на отбраната даде обосновка. Да, така е. Господин Кален Димитров има опит в оръжейния бизнес. Той не е нов за тази среда. Но, разбира се, сега ще има предизвикателството да промени по отношение на дейността на ТЕРЕМ. ТЕРЕМ би могъл в тази ситуация да реализира много повече дейности и вие знаете, че ТЕРЕМ се издържа от дейността, която извършва. Ние не искаме ТЕРЕМ да е на загуба, а напротив, ТЕРЕМ да е на печалба. Ние имаме и други дружества в Министерството на отбраната, не е само ТЕРЕМ. Те са пряко подчинени на министъра.
и да работят на печалба, а не да ползват военни разходи за тяхната издръжка. Последна минута за американските бронетранспортьори. До 183 машини можем да купим. Максимума ли ще купим и за какво ще бъдат използвани? Ще купим 198 машини. Повече отколкото одобри Конгреса на САЩ? Да, ще купим 198 машини под тавана на одобрение от САЩ, нали, одобрената от САЩ цена. В момента миналата седмица завърши прегледа на проекта на договор, линия по линия, от експерти на САЩ и България. Тук искам да отбележа с благодарност работата на офиса по отбранително сътрудничество в посолството на САЩ, който успя да ускори с 2 месеца тази дейност, което е доста сериозно постижение. И много скоро ние ще имаме проект за инвестиционен разход, който ще внесем в Комисията по отбрана и Народното събрание. Благодаря ви. Ще продължим да говорим и по тази тема. Благодаря много, генерал Запрянов. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Останете с новините.